this. Oh, pokraj! Brain rostem warped fruit mutations. Oh. This is no good. You sent no help for my army of brain rot. Oh, this is better. I'll grow a garden. Хора, извинете, че не бих разбрал, просто вижте какво става. Джендъл против Сами. Дори само снимаме видео. Аз вече снимам. Дори само Маркомания, ме не искаше. Ето го, изчезва. Сами изчезва. Сками. По-скоро сками. Not so fast. I'll be taking that. Hey, what? That was for the green beans. Но човек, той изчезва. Сками само изчезва. Мухахаха. Emberly, if you stop harvest too, don't do that. You almost got me there. Right, so. Чакай, на още не ме става лорпед нито един фрут. Try this. No more brain rots. Отлитат! Взимат! Човек! Grandmaster, буквално! Elder Strawberry, Grandmaster! Grandmaster, защото! Тихо! Аре, какво става с Кейми Сейми? You might have taken away my brain. But it's too late, Jando. I gated enough and not grow a garden next week. I'm becoming more powerful. What is that? Защото нещо? Моля, това увеличава. How does grow a garden power? Oh no, he's getting closer. This is getting off control. Мухаха! И обикновената мъжичка. I had visions of this moment, Jendo. Да си позволим. Anything.
Не! Човек! The game's about for players! Браво, бе! Браво, бе! Get ready, game beans! Let's fight back! Oh! Not yet. Okay, so me war. Sami. Go Sami. I'm banning you from the podcast. Nah! Faster camera! Виж колко неща ви стока на първа. Think about your masters on joining the cops, or Golden Beanstalk. Какво е това, 5 ли е? Wow, there's one hiding in my DJ box too. Lemon Lime, ако човек. Това са петовете, които очаквахме. Веднага ги фейвайте. Три пета. Green Bean Pet. Up. Every 3 секунди, 30 минути. Ама трябва да имаш бинсток, за да го направиш. Аз имам 28 нормални и 2 голда. We win the war! I'm still brain от апдейта се отложи. А как се казват останалите петове, защото аз не мога да ги намеря? Lemon Lion и Аплеграция. Да, намери ги. Да, какво? По-добре е, когато порасне.
Когато ти порасне самото растение, слагаш Grandmaster и лепиш. Хора, вижте дадени 4 нови пета. Green Bean. Green Bean, Peach Wasp, Apple Gazelle и Lemon Lion. Да видим какво прави. Да, знам. Ама това е италиански превод. Всеки 25 минути отива към най-близкия фрут и го прави плазма. А всеки 10 минути и всеки 9 минути отива при рандом пет и му сваля на 60 секунди пауъра. Какво стана? Каква беше там музика? One more event. Always a disco. Значи, тая ябълка прави фрута, който има ябълка в името си, думата ябълка. 4.04% да се дубликира. Ако харвестваш Sugar Apple, имаш 2.08% шанс, за да направи Warped Mutation за рандом фрут на твоя гарден. Да, Warped беше само ето апдейт. Warped, I think wrong. Всеки 5 минути Lemon Lion, всеки 5 минути ръмжи като... човек, всеки 5 минути Brain Rot Mutation. Lemon Lion направи всеки... Какво е? Да, това го знам. Това нещо, Lemon Lion всеки 5 минути ти прави Brain Rot Mutation на Random Fruit и всеки 10 минути и на всеки минути на Random Pet с цитрус, в смисъл с цитрус. Какво е Infuse? Тате. Метеор. Да. Да разместваш инфюз, инфузия, когато стипаш нещо и то се размества. Добре. Това са метеора. Случайно лефнах от Roblox. Сега ще преведа на брейнротите това. Infuse означава смесвам. Той смесва с лимон, което му дава 1525 XP. Руманеско! Парички! Am I done? No. Само да си върхна скина на нормалния. Grandmaster. Айде още! Да. И при това аз заснех половината. Burning Blood. Хора, и ние свършваме с този евент, който е бил на евента. Слагайте палката нагоре и не забравяйте. Вчера стигнахме Lemon Lion направи 12 Strawberry. И хора не забравяйте. И хора не забравяйте, че вчера стигнахме 50 сабскрайбера. И Блютола.
И хора, ще можем да направим стрим скоро, така че гответе се. Чао!